One eternity later. Аз съм радост и в днешното. Оф, човек, ай стига бе, бабите спят от 2 до 4. Няма ли да спре? Хубаво. В днешното ви. Георги. Какво има, Ради? Ми не го ли чуваш оня отвънка? Писна ми вече, разбираш ли? Писна ми, омръзна ми. За подобряването на психическото здраве на другите се заминава моето. Направо не издържам вече. Писна ми от тази квартира, писна ми от тия шуме, писна ми от този квартал. Спря! Чуваш ли? Айде, отивай да снимаш.